Голямо обяснение, че това е убийство. Категорично убийство. Просто това, което видях с очите си, трупът на баща ми, той е зверски прибит. С счупен череп, целият е синьо-лилав. Жестоко, просто е жестоко. То си личи зверството, с което е направено всичко това. Не знам каква полицейска намеса е това и какви полицаи са. Но ако има Господ, а аз вярвам в Него, то цялата истина ще излезе наяве и няма да останат така нещата. Защото когато има убит човек, този, който го е убил, а те са доста, наведнъж, от всички клипчета, които успяхме да изгледаме, от благодарение на хората, на жителите на Стара Загора, мои съграждани, които ми изпращаха клипчета, зверството, което видях и което всички вече гледат, а някои от тях са вече и изтрити, е жестоко. Брутално, зверско, толкова жестоко, че дори не мога да ви опиша колко е страшно. А като видях баща ми, не мога да повярвам, че някой е способен на такива неща. Не мога да си представя. Не желая да правят каквото и да било на баща ми, никаква експертиза тук в Стара Загора. Не желая. Категорично. Ще си търсим правата по всички възможни инстанции. Това е, което мога да кажа на този етап.